На четвърто място сте поставили пердага на шампионата на Персийския залив. Доктор съм утвержен, обрани лекарската си чантичка, но това още повече настървява белите престилки. Каква арабска футболна драма! Каква поредна арабска футболна драма! На трета позиция се нарежда, къде откри премиерът Борисов новата си здравна министърка. Бити ви тази сутрин. Госпожа Анна Мария Борисова, я намерих и се срещнах с нея там преди Търново на един разклон. Е, върви автостопа, Зуек, щом Бойко е качил. На вас ви предложиха и просто на път някъде успяхте набързо да се срещнете. Даже не съм ви да предложили. Но вие се срещате и казвате, госпожо Борисова, искате ли да сте министър на здравеопазването? Сребърния медал грабва усмивката на министър Анна Мария Борисова. Може да ни кажете за здравната реформа, какви ще бъдат? Да. Само ще се усмихва. Само ще се усмихвам. Нищо повече. Не. Само ще се усмихвам. Усмихвам се. Нещо между усмихвам. Само се усмихвам. Снимахте ли ме усмихвам? Госпожо Борисова, май сте се объркали. Това не е фотосесия, а конференция. И това не са модни фотографии, а журналисти. И златния медал заслужено спечели кучето, което беше сбъркано се шуя. Когато яде бокуци или такива сандвичи, всичко и се лепи. Ще яде ли един умрял гълъб? Мада ли? Но, ми той е кръв. Ма не, не може ви се, как ще яде гълъб? Ми той е мрял, ма! Ма не, не може ви се, как ще яде гълъб? Ми той е мрял, ма!